Всяка искра е началото на нещо голямо. Ние в Тренч България превръщаме тази искра в енергия, която захранва бъдещето. Нашите технологии са важна част от енергийната мрежа по света. Почувствай силата на екипа и отборната игра. Добре дошъл в семейството на Тренч България. Ние вярваме, че с нашата работа създаваме по-добро бъдеще. Енергията е навсякъде около нас, но зад нея стоят хората, които я правят възможно. Глобално свързани сме от правец до различни точки на света. В Тренч България сме над 200 служители, част от общо 2700 души, 9 фабрики по света. Да съм част от екипа на Тренч означава да съм част от сърцати хора, които възприемат компанията като своя, а екипът като свое второ семейство. Именно тяхната отдаденост и подкрепа правят всички постижения възможни. Годишната производителност на един наш служител помага за захранването с електроенергия на един цял град. Това не са просто данни, това са реални домове, които остават светли и топли благодарение на усилията и уменията на нашия екип. Преди 20 години започнах на позиция оператор в цех изолация. А днес съм вече инженер производствена ефективност, подобрение на продукта. В Тренч България съм от 10 години, защото тук се чувствам ценена и сигурна за работата, която имам. С последната си 13-та заплата купих коледни подаръци на трите си деца и видях най-широките им усмивки на лицата им. Тези хора са ясен пример за това как професионализмът и трудолюбието превръщат предизвикателствата в успехи. Тази 16-тонна машина се управлява от някои от най-умелите ни служители и много от тях са жени. Това е един пример какво може да се постигне с отлично обучение и прецизност. За нас безопасността не е просто политика. Тя е обещание, което даваме на всеки служител и неговото семейство. Ние вярваме, че само безопасна работна среда хората могат да дават най-доброто от себе си. Успехът е резултат от усилията на всеки един от нашите служители. Те са сърцето на компанията.